И здравейте, хора! В днешното видео влизам си в магазина, аз съм навънка и вижте каква фанта виждам. Вижте, какво е това? Тути фрути. Limited Edition. Ще продължим видеото, когато си я купя. И хора, излизам от магазина и сега да отворим фантата. Чачи тук. Изригна. Нека да я пробваме на вкус. Хора, това е уникална фанта. Има... Това много не разбирам английски. Това сугър, захар ли означава? Защото пише зеро. Това означава много. Хора, не мога преценя, но има вкус на ябълка, на круша, на мандаринки и на някакви портокали, на някакви други ръчи, но е много вкусно. Абонирайте за канала и чу.